Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани, вие сте с добрите и лошите новини от днес, 7 юли. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Община Пловдив трябва да плати близо 2 милиона лева глоби, съобщи кметът Здравко Димитров пред медиите днес. Близо 1,5 милиона лева е наказанието заради неправомерно изхарчени средства по оперативна програма Региони в растеж. Става дума за реконструкциите в района Марица Юг. Парите трябва да се върнат в срок от няколко седмици. Вината е на, според кмета, предишното общинско ръководство. Припомняме, че лично Здравко Димитров номинира предишния кмет Иван Тотев за депутат от ГЕРБ. Още 500 000 лева глоба ще трябва да се плати във връзка с проблемите с сметоизвозването и сметосъхранението. И европейска столица на културата имаме да плащаме още, е казал кметът. Отделно трябва да се намерят по 1 600 000 лева за двата стадиона, за да се зарадват феновете. BTL Industries, световен лидер в разработването, производството и търговията на електронна медицинска апаратура, стартира строежа на нова производствена база в Пловдив с официална първа копка. Инвестицията в проекта надхвърля 20 милиона лева, като плановете са той да бъде завършен до 2023 година. Новата база, в която ще се произвежда пълното портфолио от модерна медицинска апаратура на BTL, ще бъде разположена в централната част на Пловдив и ще заема над 25 000 квадратни метра етажна площ. Тя ще създаде над 500 нови работни места и ще допринесе за икономическото развитие на региона и разрастване на производството на компанията, като по-голямата част от него ще бъде подготвена за износ в над 110 държави на 6 континента. В район Източен вече стартира поетапна реконструкция на един от най-големите и посещавани паркове в квартала – парк Каменица. Ремонтните дейности ще се осъществят на няколко етапа. Цялостно обновление предвижда създаване на нови зони за отдих, изграждане на модерна сцена за провеждането на различни културни мероприятия, изграждане на нов модерен екокът за игра на мълчуганите, обновяване на зоната за спорт, подмяна на тротуарната настилка и пренареждане на съществуващия паваш, добавяне на нови съоръжения за игра. Към оживеният булевард се предвижда поставянето на надпис «Парк Каменица», както и на място за знамена, а съществуващата беседка от ковано желязо и паметника ще бъдат ситуирани зад новата сцена. За поддържането на зелените площи ще бъде изградена модерна, непоителна и отводнителна система. Над 32 сигнала, включително от граждани, ДАНС и от служба борба с организираната престъпност Пловдив, са получени в областната дирекция на МВР Пловдив, съобщи директорът старши комисар Петър Тодоров на среща с областния управител Ангел Стоев. В работното заседание взеха участие и началниците на районни управления. Концентрация на сигнали има от Асеновград, района на 6-то РПУ и Карлово. Образувани са две досъдебни производства, касаещи схеми за купуване на гласове. Всички преписки по сигнали се обработват в рамките на 48 часа. Работи се активно по предотвратяване на корпоративен вот, уточни старши комисар Тодоров. На срещата бе обсъдена необходимостта от допълнителна организация на транспорта от страна на МВР. Ангел Стоев изрази своята висока оценка за работата на служителите на МВР до момента. Той призова състава да бъде особено бдителен и безкомпромисен в осигуряването на честни и прозрачни избори. Министерството на външните работи на Сърбия сигнализира, че на стената на новото почетно консулство на Републиката в Пловдив се е появил антисръбският лозунг «Сърби на върби». Това действие, вероятно на неизвестен пловдивчанин, се определя като, цитираме, вандализъм и недвусмислен акт на омраза.
Изразът «сърбе на върбе» може да се преведе като «сърбите на бесилката». Наши зрители ни информираха, че той е употребяван от хърватски радикални елементи след формирането на Югославската федерация след Първата световна война. Сръбската реакция напомня на българските протести против езика на омразата, употребяван от някои северномакедонски патриоти, включително чрез подобни надписи по стените. Постоянното вменяване на вина на сърбите за лошите ни отношения с Северна Македония вероятно е причината за появяването на този надпис. Нашият зрител Христо Николов ни изпрати статия от московското издание The Moscow Post, в която се описва кой е според техните разследващи журналисти новият благодетел на Ботев Антон Зингаревич. Част от тази статия. Фигуриращият в съдебно разследване за присвояване на милиарди Антон Зингаревич има намерение да спонсорира български футболен отбор. И то в същото време, когато кредитори го търсят по целия свят. Как предава кореспондентът на The Moscow Post? Скандалният руски бизнесмен си е намерил нова играчка. Тя се казва Ботев Пловдив. Пълният текст на статията може да прочетете в сайта ни по TVL. Най-после е разкрита тайната за кого са купувани гласове в Столипеново. С обединените усилия на МВР и прокуратурата са разкрити не само продавачите, но и купувачите на гласове в ромския квартал. Те не са нито от ГЕРБ, нито от друга партия, каквито подозрения имаше. За свое лоби са плащали кандидати за настоятелството на местното читалище Кирил и Методий. Желаещите да заемат това най-почетно място в махалата са били толкова много, че някои са се изкушили да ползват купени гласове. Новият избор на читалищно настоятелство ще се проведе под строгия контрол лично на главния прокурор. В дните, когато новините не са от най-добрите, да се опитаме да погледнем на света с усмивка. Както казват умните хора, светът е оцелял, защото се е смял. Пациент е получил необичайна рецепта. На халкидики по един път на ден за 7 дни. Коментиращи поста обаче се съмняват. Тая рецепта е фейк. Прекалено четливо е за докторски почерк. Лионел Меси след 2 седмици в България. Вова Василев предупреждава за кафемашина в ЖК Тракия, която прави кафе с мравки. Пуснахме едно кафе и верно имаше мравки, пише той. Първа помощ, когато се обезбириш в жегите. Лошото на машинното гласуване е, че могат да гласуват само живите, което си е дискриминация. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши новинарската ни емисия. Следете канала ни в YouTube, по TV Тракия, както и страницата ни в Facebook. Ние продължаваме да ви информираме и да коментираме и в нашия сайт по TV.eu. От новинарския екип и от мен Ивайло Червенков. До нови срещи!